Вие сте с поредното издание на предаването Отпорна точка с мен Стоян Михалев. Ето и основните теми в днешното издание. Кой какво поиска и кой какво получи на срещата между Ердоган и европейските лидери, която се проведе в началото на тази седмица по покана на Бойко Борисов. С коментар ще видим председателя на ДСБ и още. Започва ли поредната студена война след огромния дипломатически скандал с експулсирането на руски дипломати от повече от 40 страни? С анализ на събитията от изминалите седмици в Европейския парламент, за пръв път гост в нашето студио е евродепутатът на ДСБ господин Светослав Малинов. А на финала на днешното издание ще разберем какво се случи на последното събитие на младежкия клуб на ДСБ и какво мисли госпожа Екатерина Михайлова за консерватизма. Очакват ни много интересни 30 минути. Започваме. При мен вече е генерал Атанасов. Здравейте! Добър вечер, господин Михайлов. Генерал Атанасов, срещата във Варна между Ердоган и европейските лидери получи доста противоречиви коментари и оценки от историческа до провал. Вие как оценявате случилото се там? На фона на българското европредседателство българският премиер господин Борисов развива завидна външнополитическа активност. Въпросът е обаче тук какви са ползите за България. И тази среща е част от тази активност. За съжаление обаче никакви ползи за България не може да видим през тази среща. Напротив, следейки отразяването на срещата в турския печат, оставяме с впечатление, че единственият печелищ от тази среща е турския президент Ердоган. Отделно от това нещо важно. Тази среща някакси беше измолена от господин Борисов, от Туск и от Юнкер. Те нямаха особено желание тя да се случи. Но така или иначе проведе се. И това, което получи турската страна, са едни пари. Едни пари, и то независимо от това, че в Турция се нарушават драстично човешките права, има хиляди интелектуалци по затворите, турската армия прави инвазии на чужда територия в Сирия и в Ирак, т.е. такива драстични нарушения на международното право, и Ердоган, усмихнат, се отиде с някакви милиарди. На този фон, за съжаление, изглеждаше, че българската страна просто е обслужващ персонал. Това някак се звучи грубо, но е голата истина. Борисов легитимира ли режима на Ердоган така през европейските институции? Осигурявайки тази среща, на практика се получи точно този ефект. Добре, да минем към една друга много важна тема в момента, която раздира българското общество. Безапелационно, обаче политическият скандал на седмицата е безпрецедентното експулсиране на руски дипломати от повече от 40 държави. Как оценявате действията на правителството в тази сериозна международна криза? То твърди, че така пази интереса на България, но ние помним едно правителство, което нямаше проблем с експулсирането на руски дипломати. Защо в момента това ни се представя като национален интерес да обслужваме руския интерес? Жалко, защото след днескашното решение на българското правителство да не експулсира руски дипломати от България, на практика Борисов клекна на руския натиск, който се упражнява върху него от БСП, от националистите. Това се видя и не искам да съм жлъчен, но аз смятам, че от тук нататък ние не трябва да, неговата партия не трябва да изговаряме със съкращението ГЕРБ, а трябва да изговаряме в цялост, като граждани, за евразийско развитие на България. Пак казвам, съжалявам, че съм толкова жлъчен, но точно това се видя. Видя се, че днес в правителството и в българския парламент няма кой да защити евроатлантическия избор на България. А иначе за това, което ме питате, аз съм човека, който съм подписал два пъти доклади до министър-председателя Иван Костов за експулсиране на чужди дипломати от България. Искам да припомня на публиката. Единият случай беше през късната есен на 99-та година, когато българското правителство изгони от България турския консул в Бургас Бейзай Мтуна, за това, че се позволяваше да се намесва в изборния процес на местните избори. И март месец 2001 година от България бяха изгонени трима руски дипломати, които се занимаваха с чисто политическа дейност. Единият от тях работеше за създаването на Атака, между другото. И след изгонването на тези трима дипломати, проекта Атака беше спрян в 2001 година и пуснат по-късно на изборите през 2005 година. Трябва да се проявява смелост в такива ситуации, за да бъде защитен българския национален интерес пред нашите съюзници.
И сега нямало доказателства достатъчно за случая Скрипал. Извинявайте, значи за Съединените щати, за Канада, за Австралия и за две трети от Европейския съюз има доказателства, а за нас няма. Отделно от това, след това поведение и това навеждане пред руснаците, как смятам Борисов, че някой ще му предостави от тук нататък класифицирана информация от западните служби, защото то е ясно, че в момента, който тя стане достояние на българското правителство, ще отиде веднага в Москва. Ма руските власти директно през посолството заявиха, че дойдат ли такива данни, трябва директно да им се предоставят на тях. Да, и забележете поведението на руския посланник в България, който много рядко някъде казва нещо. Той похвали поведението на българското правителство. Това е унизителна история. Жалко е, няма кой днеска да защитава, пак казвам, в българските институции, няма кой да защитава евроатлантически избор на България. Аз мисля, че проблема е още по-широк. Вие сте бил шеф на контрразузнаването. Това нещо като руска губерния ли е в България? Партиите са ни пробити, седат зад руските опорни точки на руското посолство. Шоу програмите с един шоумен, който загрява на политическата скамейка да се яви и той в бъдещ политически проект. И той спуска през предаването си същите опорни точки. Изобщо остана ли нещо в България, което не обслужва руски интерес? Не, разбира се, че има една широка демократична общност от хора, които подкрепят евроатлантически избор на България. За съжаление, след всичките хватки и недоразумения в българския политически живот, днес в институциите няма кой да представя тази точка, да защитава този национален избор, който ние имаме от години. 10 години сме член на Европейския съюз. Между другото, вижте, грозна история. Борисов за пореден път доказа, че той много обича европейските пари. Да строи с тях магистрали, да купува обществената любов, но не обича европейските правила. А хората, тези, които ни помагат, искат да видят солидарност в такъв момент, защото утре на нас, когато ни се наложи, тогава не знам кой ще ни окаже тази солидарност. Остава в тайна за обществото с какво руснаците държат Борисов. Аз не знам дали през този канал трябва да кажа по този начин, но според мен хората, тези български граждани, които искат България да бъде пълноправен член на Европейския съюз, на НАТО, трябва да поискат оставката на Борисов за това поведение. Благодаря на генерал Атанасов, а ние продължаваме нататък. Думаем вече господин Малинов. Радваме се, че сте гост в нашото студио. Здравейте! Здравейте! Кое според вас беше най-важното събитие през последните седмици в Европейския парламент? Което даде отзвук. Да, със сигурност не беше срещата във Варна. За жалост и българското председателство и следващото ще са под сянката на Брекзит. Преговорите вече навлизат в фаза, която е много болезнена, много трудна. Слава Богу, че за българските граждани все пак има добра новина от Европейския съюз. Техните права ще бъдат защитени в пълна степен до края на 2020 година. Този преходен период, за който се говореше, т.е. 3 години, без 3 месеца, нещата все още ще са си същите. Какви ще бъдат след това, ще разберем от новото законодателство в Великобритания. Но това е добра новина за българските граждани, фирми, за българските студенти в момента и за следващата година, тези, които ще се записват за тях, ще останат същите правила. Така че това е много важна новина от последните седмици, а вече дебата за границата Северна Ирландия, безмитното споразумение, не смятам, че трябва да се следят със затаен дъх от всеки български гражданин. Другата тема, разбира се, беше отношенията с Русия, драстичното им влошаване. Имаше среща на върха, на която Тереза Мей представи доклад и доклад, който явно убеди по-голяма част от европейските партньори на Великобритания, че си заслужава те да демонстрират ново отношение към Русия. Добре, а защо това според вас валиден аргумент ли, че Великобритания, тъй като имала проблеми с Брексита и за това създава този шум и всички се сплотяват около нея, всъщност проблема е при нея? Не, разбира се, искам да отбележа обаче няколко по-важни факта в целия този процес. Първо, дали Тръмп е бил в добри връзки с Русия, с Путин, дали
част от решенията му се влияят от Русия, това вече е зад гърба на всички. Конфронтацията е на лице, 60 експулсирани дипломатически лица, най-много между другото от всички, пълна солидарност с позицията на Великобритания, ако имало някакъв меден месец между Путин и Тръмп, той е приключил, от тук нататък нещата са изяснени. Много е важно, че в европейски контекст страна като Унгария застана на страната на Великобритания и макар и малък брой, даде много ясен, недвусмислен жест за подкрепа. Страна като Унгария, която минаваше, особено Орбан лично, за човек, който е склонен да си запазва добрите отношения с Путин, да действа срещу логиката на европейските институции. Също важи и за Италия, за която се смяташе, че би трябвало да бъде по-резервирана. Така че ние виждаме едно бавно нареждане на евроатлантическата общност срещу Русия. България не е там. Добре, а да върнем и към тази среща. В вестник Политико беше написано, че срещата с Ердоган е някакъв турски лукумама, такъв менте. Това споделена оценка ли е в Европа? Срещата на върха беше много специфичен вид политическо изнудване, което Ердоган осъществи чрез своята маша за жалост в Европейския съюз Бойко Борисов. Това се получи. Тя не беше желана от никого тази среща, освен от Ердоган. Ако искам да направя някакъв комплимент на Бойко Борисов, е, че той също не искаше тая среща. Но нямаше избор, защото, знаете, неговата концепция да не се караме с Тоя, да не се караме с Соня, да не се караме с Путин, да не се караме с Ердоган, да не се караме с мафията, да не се караме с Цацаров. Най-накрая България има устойчив образ на страна най-близо до Путин, най-близо до Ердоган. Ердоган спечели много от тази среща, само че не за сметка на Европейския съюз, а за сметка на България. България трайно има вече негативен образ на държава корумпирана, без върховенство на правото, без свобода на медии, първи приятел на Ердоган и на Путин. Годината, между другото, е 2018-та. Путин и Ердоган имат много ярки образи на антиевропейски, антидемократични лидери. И никой не вярва в думите на Ердоган, че иска Европа, Турция да стане член на Европейския съюз. Много тъжни оценки. И все пак да се върнем към нашето председателство. Просто е добре да видим какво предстои в програмата ни, на нашето председателство и кое според вас е най-важно за България. Все пак ще има ли някакви ползи за България или всичко ще бъде в обслужване на руски и турски интереси? Проблемът с председателството от самото начало беше, така да се каже, предрешен. И то е, че по време на председателството България застава в фокус. Повече хора, повече медии, повече физически лица ще минат през София, ще се запознаят с нашата природа, храна, само че и политика, и правна система. Наслишава. Когато застанеш в фокус и искаш хората да се интересуват от хубавите неща, нали, се опитваш да прикриеш лошите. Само че се оказа, че не могат да бъдат прикрити. В момента нашето председателство, което не създава технически проблеми, общо взето върви гладко от административна гледна точка, всъщност създава този устойчив негативен образ на България, за който говорих. Усеща се, че България не е стабилен, здрав член на Европейския съюз и на НАТО. Усеща се, че ни управляват хора, които в момент на конфронтация първо не се знае каква позиция ще вземат, второ най-накрая се оказва, че тя винаги е с тази на Турция и на Русия. И пак казвам, в момента Ердоган и Путин са символи на авторитарен тип на управление. Путин директно говори за Европейския съюз като за противник, за НАТО също. Вече няма никакво съмнение, достатъчно време мина, за да си въобразява някой, че Путин не би направил всичко, за да ослаби Европейския съюз. Само един детайл, който беше обсъждан, между другото, острата атака на Путин срещу членството на Македония в НАТО. Няма достатъчно малка тема или достатъчно малка държава, която Русия да не директно да не се меси. Македония, между другото, отговори по начин, който, примерно, никой не може да си въобрази, че Борисов би отговорил. Малка Македония отговори, че това е съзнателен избор на македонците от 20 години. Ето сега и македонците се конфронтираха с Путин. Невъзможно е да не се конфронтираш, ако си на евроатлантически позиции. Това трябва да се схване добре от българските граждани. В момента Борисов изоставя тези позиции в името на някакви
ползи, които никой не може да разбере. А рано или късно, когато правиш отстъпки на такива лидери, те ще поискат и повече от теб и от държавата ти. Това е грешна политика и най-накрая България ще бъде в много по-лоша ситуация, отколкото е била, нали, преди стремежа си да не се кара с всички. Аз благодаря на господин Светослав Малинов, а ние продължаваме нататък. В края на днешното издание наш гост е Калоян Луканов. Здравейте! Той ще ни разкаже за последното събитие на младежкия клуб на ДСБ, на което специален гост беше госпожа Екатерина Михайлова. Представете се, моля ви, на нашата аудитория. Добър вечер, господин Михалев. Калоян Луканов се казвам, член съм на Националния младежки клуб към ДСБ. Също така съм и член на Демократи за силна България. И искам наистина да ви разкажа набързо за нашето събитие, защото това беше първото събитие от една част събитие, което ние сме нарекли Ако аз бях, в която ще представяме политици от настоящето и от близкото минало, които са заслужили да ни дават уроци, тъй като ние може да сме млади и вироглави, но също така знаем, че ние може да вземем опит от предишните поколения. Основната цел на нашето събитие е да възбудим интереса в младите хора, за да се занимават с политика и да се интересуват от политика, защото смятаме, че се води една държавна политика на предизвикване на апатия в младите хора към политиката, че използват се медии и всякакви други видове на масова комуникация за това да бъдат отказани младите хора да се занимават с политика и се насажда мнението, че политиката е нещо мръсно в България. Преценихме, че Екатерина Михайлова ще е доста добър избор за първи гост, тъй като е доказан държавник, доказан политик и може да допринесе много, да ни помогне много да развием нашите младежки политики. Какво ви каза тя на тази среща? Ами едно от най-интересните неща беше за нейното мнение по дебата, който тече в момента между либерализъм и консерватизъм. Както ние отбелязахме, нашето мнение е, че този дебат е доста размит и основната дума, която ние наблягаме в този дебат, е морал. Това е основата, на която трябва да се гради политиката. Добре, нека да видим нейното участие в вашата среща. Наистина има проблеми в това, което разбираме от либерален консенсус, поне аз това, което разбирам. И се опитах да го обясня и през това, което работя в момента с преподавайки на студентите си, как се е по-трудно ми е някои неща да ги обясня. Да кажа какво. Всеобщото, равно, пряко, тайно гласуване. Това с всеобщото, това, че няма ценз, т.е. достижение на либералната демокрация, постигнати с години, с битки, с какво ли не, трудно се обясняват, защото са се изродили като начин на приложение. И оттам започват да се появяват и други идеи. Мене, което ме притеснява с тази история с консерватизма, е, че се слага едно клише. Аз гледах преди време едно предаване по телевизията, няма да споменавам името на човека, който сега станал партиен деятел, който ходил някъде в Русия на конгрес на партията на Путин и бил на гости на консервативното крило и там изведнъж се появи партията на Путин като едва ли не консервативна партия и аз съвсем взех да се обръчвам кое, какво е и за какво става дума. Тоест, нещо, което по принцип е много хубаво консерватизма, аз го харесвам, ама харесвам това, което има в Бърг, което има в книгата, която Светлю Малинов издаде за консерватизма и се дразна на някои либерални неща, това е така. Ама те са, защото извръщават част от идеите. При мен е един доста изкуствен в момента етикет, който се слага. И се търси някаква нова ниша. Която нова ниша, аз да си кажа, не мисля, че работи особено самата дума като нещо, което да помага политически. Защото зад него трябва да има съдържание. Т.е. трябва да има правене на политика, а пък Дани, с който отдавна се познаваме, също аз, това така направо на име,
говоря го обрисува. Не може да е консервативно, нещо, дето си сменил пекът и къде се намираш в пространството. Няма как. Консерватизм е обратното. Нали, стъпил си здраво, знаеш къде си, както казва Бърк, то е светоусеща. То не е политическа платформа. То е нещо, което и то са няколко неща. Собственост, религия, т.е. ценностите. Когато сменяш ценностите, то значи нещо с ценностите има проблем. Но че това се появява като дискусия, като начин на противопоставяне, е факт. Не знам доколко произвежда някакъв ефект. Честно казвам, не съм сигурен, че нещо произвежда. То е по-скоро някакъв опит за... Има хора, дето с консерватизъм се занимават, дето надигнаха си главата, нека да казват те повече. Но мисля, че това в момента, което ни се показва, е нещо различно. От истински сблъсък на политически идеи. Това не го виждам като сблъсък на политически идеи. Това са конюнктурни решения за вземане на пространство, на позиции, на казвам пространство. Продължаваме с Калоян Луканов от Младежкия клуб на Демократи за силна България. По какво работи Младежки клуб в момента? Какво според вас трябва да бъде акцента на младежките политики в България? Ами, както казах, това беше началото на една кампания, ако аз бях, която ще продължаваме да каним все по- и по-интересни гости, които ще могат да дадат техните идеи, техните виждания за младежките политики. В основата на нашето мислене, както ще се повторя, привличане на млади хора в това да са ангажирани с политическите въпроси, дори да не бъдат политически представени, те да се интересуват и да имат представа за събитията, които се развиват както тук в България, така и в Европа, и да могат да изградат тяхно собствено мнение. Също така в следващите месеци имаме няколко идеи за нови кампании, една от която ще бъде за един вид гражданско обучение, за да може да обучи младите хора да знаят къде, как и по какъв начин да подадат техните жалби с районните и местните структури на държавата. Също така сме във връзка с събитията в Русия, смятаме да проведем и кампания за противопожарна безопасност, тъй като виждаме, че проблемите довели до тази трагедия, която не мога да бъде дадена друга дума за това нещо, корените са в институциите, в това, че те не вършат тази работа, за която са направени, и контролът и употребата на тези институции е тотално неглижирана. Можем да го наречем директно изключителна руска мърлящина в техните институции. Там човешкият живот няма кой знае каква стойност и във всякакви такива действия. Ние това го виждаме. Дано вие младите да имате шанса да живеете във времена, когато човешкият живот има много по-голяма стойност и да се борите за това той да има такава стойност. Разбира се, това е една от основните ценности в Европейския съюз. А пък ние имаме проблем с институциите по принцип, заимствано от руския модел, както казахте. Затова смятам, че това наистина ще е нещо много важно. Аз благодаря на Калоян Луканов. А това беше всичко в днешното издание на предаването Отпорна точка. Пожелавам на вас и на вашите семейства весели, светли празници, а след великденските празници ще се видим отново.